хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars с Бул и ще се опитаме да го дигнем 25 ранг. Дали ще успеем, гледайте до края на видеото. Тук имаме нещо фри. И да, нека да започваме. Тук взимаме тая кутия и тук има още две. Честър. Тук има още две, което е много добре. Дали ще успеем да го дигнем 25 ранг? Не знам. Трудна задача. Тук има Честър. Осем човека са 7 вече. Което си е малко опасно. Той май иска да се тимнем. Аз не искам. Той клен си тук доста дължеше. Бре, той е умрел. Но все пак още са 6 човека. Много е опасно тук положението. 4 човека. Така, не трябваше да влизам. Кот е умрел. И Едгар май е умрел. Или не, спаси се. Добре, шоудаун. Нищо. Второ място е добре. Според мен ще успеем 25 ранг. Е лесно. Тук още една кутия. Още две. Аз първо събирам тия кутийки тук да се стана малко по-силен и след това почвам да се бия. Въобще ли? Трябва да се мръдна от тук. Тук някой има ли? Тук има Ел Примо. Той е Ел Примо, къде ще ходи, какво ще прави? И го убихме. Ние там какво тимнали с... Това си изхаби гаджета. 6 човека. Аре, Едгар, че скочи. Тук някой има ли? Шели. Добре. Тук малко напечено почва да става. 5 човека сме, да сваляме купи. Той е Едгар тук.
Убихме го. Не сме. Нищо, трето място. Пак е супер. Супер е трето място. И сме тук силвър 1. По мои изчисления още едно-две игри сме 25 ранг. Тук идваме да вземем тази кутия. Тук става доста голямо. Не, умрях. Това беше лошо, много лошо. Не трябваше да влизам, ама минус купи, ама не трябваше да влизам навътре, ама нищо, не е толкова голям проблем. Не сме спаднали някакви фатални купи. Тук има две кути шляци. Мисля да играя малко по така предпазливо. О, котка. Тая котка тук, ако не скочи, сме си до тук. Тая котка тук в момента се избира на кой ще скочи. Така ми се изглежда. Това шеля са супер. О, Пайпър Бики, котката. Пайпър. Пайпър явно е добър. Щом Додж. Не го държахме този път, ама не успяхме. Избягаме четвърто място, мисля, че. Да, 4 купи. Лека по лека ще го дигнеме. Тук Дайнамайк. Идваме за тия кутии тук. Още един Дайнамайк. Дали ще убием? Убихме го, супер. Ето Дайнамайк също по... Идваме тук. И тук 5 човека остават, не слагаме купи. Това е важното. Важното е, че не сваляме купи. Левам.
И те го убихме. Охо, как ги избях. Той... Добре. Той тук ще играе. Да ми скочи. Ще видим какво ще стане. Какво чакаш? Първо място. Това е супер. Рер. Супер рер. Нищо интересно. Още една игра, ако спечелиме. Вземаме 200 PowerPoint-а. И тук след няколко, ако минем няколко класта, ще вземем тези 100 кредита и ще съберем за макс. И в следващото видео най-вероятно ще играем с макс. И да, така става. В края на видеото може да имаме няколко квеста и в следващото видео да играем с макс. Бегай. Добре. Последната игра ще е доста тегла. Бегай. Или... Само да не загубим, но то няма шанс да не загубим. То ни притиска трима. Как да не загубим, човек? Трима. Какво е това нещо, човек? Трима да ни притиснат. Гати ужас. Но нищо, докато не го дигнем 25 ранг, няма да се откажем. Ще видим ми струва. Как може да стане така? 3 или 4, даже бяха ни притиснали. В този късмет, точно в най-важната ни игра. Тук има Шели до нас. Видях, че влиза. Храст. Отиваме там. Седем човека остават. Вече 6. Охо, супер, не сваляме копи. Даже качваме. В топ 3. Ето ги там Мортис и Шели. Мортисът е на... А не е Шели. Амбър. И този тук си умря. Сега видим дали ще успеем да избираме от Амбър и да я победим, но ще е доста трудно. Нещо да измислиме супер мопер. Не. Нямаш какво да направим. Тя е с по-дълъг рейндж. Но си върнахме купите от миналата игра.
Тук 2 кутийки. Шляци. Още една. И тази трябва да е последната ни игра, ако имаме късмет и я спечелиме. Уилово. Тая Уило е много досадна. Тя неща къде ги хвърля са много гадни. Шест човека, един трябва да умре да не сваляме купи. Това да на майка. Не проверяй тук да... Не, стига бе, умрехме си пак. Къде да избегам, къде? Какъв този късмет, ей. Стига бе. Оплю се на купа на 5-то място. Добре, че някой умря в последния момент и ни спаси. От сваляне на купи. Има котка, има едгаровци, но... Ето е котката. Тая котка тук не ми изглежда добра. Бум, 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 бум. Добре, убихме го. Не, па 4 ни приключват, 4. Къде трябва да избегам? По възможност. Къде? Това. Къде да избегам? На 10 кръв. Къде да избегам? Гати, тук е един преизкапан. Точно на последната игра ще ме приклещат 5 човека и да не мога мръднем на никъде. Точно в последната игра, която ни е най-важна. Значи всички други игри ще ги изпечелим, така супер рава. Точно тази игра най-важната няма да я спечелим. Ще го убиваме. Там има 2 кутийки, ако помня да мисля, че Морти се беше взел, но не ги взе. Да. Макс. Де ще и целият народ тук. На мене само. Аз какво съм им направил, то на мене да идват. Да, сега това е да тук не стачи, какво направя? Бягам и се боря. Но това ли е тук нещо? Да бе, да! Ей, много ми почва ме нерви това. Елата ни 55 човека и браво на вас. Браво. Пускаме дуо. Браво. Ево. Най-добрите. Идвайте всички и ще мисля, че са най-добрите. Браво. Басмос. Ай, той не играе. Какво правиш, бе, бас? Какво правиш? Къде е опуснал този гаджет? Няма, докато не го дигнаме 25 ранг, няма да спра. Какво прави уния бас там? Си чека. Да го убие спайка. И... ида. Какво прави се? Какво прави? Ле. Да. Като изкапания геймплей.
Моя по някакъв начин оцеля, не умря. Опитвам се да живея, ама как? На последната игра ще ни приклещат 5 човека. Какво е това? Не е късмет, сигурно. Шоудаун е късмет. Наистина, шоудаун си е късмет. Къде ще спълне и така нататък. Те с 11 пауъра е ясно, че могат да спечелят, ама... Гей. Нашия бос е... Да, бе! Естествено. Как ще стане? Толкова труден 25 ранг не съм имал. Точно на най-важната ни игра, къде трябва да я спечелиме, точно тогава ще ни приклещат петима. Късмет е шоудаун, късмет. Съвсем свек. На една плюнка сме да дигнем 25 ранг. Добре, успехме да вземем тук 5 пауъръпа и се надявам да се държиме. То ти буквално на дуо шоудаун трябва да стигнеш до шоудаун, до 2 двойки да останат и чак тогава да игаш купи. И на първо или на второ място трябва да си да дигнеш купи. А на соло шоудаун трябва да си на 5-то място, ти не ти сваля купите, от 5-то надолу ти качва. А от 5-то нагоре ти ги сваля. На една плюнка сме го дигнем този бул и не можем. Къде са всички двойки? 5 двойки. Нашия нас умен. Умен. Толкова умен, че не е истина. Надявам се сега тук да се почнат да се сбиват по средата и да стане работа малко по малко, че иначе ще свалиме купи и направо почвам да се отчаивам вече. Пет двойки, как се крепат всички? 4 3, 2, yes! Шоудаун! Имаме ли шансове? Естествено, че има шансове. Винаги има шансове. Ето, казах. Има шансове. Винаги има шансове. Една игра. Винаги има шансове. Те бяха Кит и Нита. Нита с хайпер на 11 пауъръпа, а аз на 5, а Емс на 0. Това беше великолепно. Dynamite, добре. Гледай, Дайна. Ако беше сложил един гаджет тук и двамата да ги замрази, ще да мина се двойка. Много опасно, много. Добре, оцеляваме по някакъв начин, оцеляваме. Той Едгар стане изкача и какво правим? Оцеляваме. Охо! Хилвай.
Нищо. Така малко си по-разкарат хората. И ще разкарат друг път. Забегай. Добре, измъкнахме се от мелето. Много напечвам тия игри. Давай. Дай, видим. Играем с Костя. 4 двойки. Една двойка не трябва да мина. Толкова съм направил в момента. Емс. Бам. Yes! Майко мила. Как оцелявам, не знам. Как оцелявам наистина. Бум. Нямаш какво друго да се направи. 2 купи. Това не е сериозно. Тук тия 100 кредита няма ги взимам за следващото видео са. Ще играем с Макс. Това не е реално. 2 купи, човек. 2 купи. Надявам се сега стане тук някакво чудо и да успеем. Пак играем с Dynamite. Втора поредна игра. И спамва на същото място. Тук това свърши, много ми притеснява. Dynamite скочи в средата. И умря. Естествено. Dynamite скочи в средата. Той по-какво сега ще ме гони? Ще ме приклещат. Колко се добри. Една. Аз просто нямам думи. Това геймплей ли е или не знам какво е вече. Това е отвратително. Ти просто няма на къде да избягаш и нямаш какво да направиш. Какво да се прави? Махни се тук, Шели. Махни се, Шели. Шеляко. Махни се, Шели. Едгар. Ми скочи. Това ако се нарича геймплей, аз съм трамвай. Гледай. Какво мога да направя? Лили. Ще поводея направо. Той Едгар тук какво се ще прави? 2 Едгаровци. Да ни идва, бе, да ни идва. Ей! Добре.
Не е добре, въобще хич не е добре. Не е добре, тая Лили, що идва към нас? Хич не е добре. Хич не е добре. О, добре. Успяхме да я убием. Ох, майко мия. Направо ми спря, дъха ми спря. Двадцать. Вторник. Дали ще успея? Дали ще успея да направя нещо? Последна игра. Дали успяхме? И успяхме. И това беше от мен. Чао!